Борасов. Съхрани всех на многоя лета, всички заедно. Многоя лета, многоя лета, многоя лета. Сестри и братя, мили чада, преди всичко ми разрешете да преподам с радост послушанието, което ми е възложено, да преподам благословението към всички вас от Негово Светейшество Българският Патриарх Неофит, от Светейшият Български Синод, от Църквата ни и благодарността на всеки един от вас по-отделно за това, че намерихте сили и любов, за да се качите тук, за да общуваме заедно, за да бидем в едно пред Господа, за да покажем нашето свято православие и народностно единство и признателност. Скъпи знаменовци, нека Господ да ви увеличава, нека да има всеки в себе си знаменцето на нашето отечество, и да не забравяме, че на такива хубави дни и пред нашите домове, и пред нашите учреждения трябва да има националното ни знаме, за да се вее то радостно и да дава утеха на нашите души. Днеска е, сестри и братя, казваме неделя на блудният син. Това е една от подготвителните недели към Великият пост. И ние се изправяме тук. Също няма да бъде срамно, ако се наречем блудни деца, защото в тези 135 години има какво да се покаяват и онези преди нас, самите ние, и да получаваме и бъдните поколения, да бъдем внимателни в нашето житие. Защото когато всичко с вяра ние правим, а вяра без дела е мъртва, то разбира се, ще бидем и на своето както трябва място, като чеда на едно древно отечество, което е възпитавало, което е просвещавало много народи в Европа, а защо да не кажем и по целият свят има българи просветители. Ние, скъпи, се намираме все още в началото на третото хилядолетие. Три хилядолетия и винаги България е участвала като народ в тях. В първото хилядолетие с просветителското си дело, с онези седмочисленици, които са просветили голяма част от Европа, но именно България даде място и път, за да могат те да създадат славяно-българската цивилизация –
която да стои наравно с елинската и с латинската цивилизации. Затова и много от нещата днес, затова и с нашата азбука, днеска се служат чак в далечна Монголия. Тъй ние трябва да бъдем горди с нашата история и по-нататък ще видим с колко още други горди неща трябва да се сподобяваме и въоръжаваме нашите души. Защото когато 1877 година на 12 април се обявява руско-турската спасителна за България война, никак не сме били в добро положение. Нито пък и руската армия е била кой знае колко в добро положение. Тя е трябвало да воюва на два фронта. Освен това, с интендантството, т.е. продоволствието на армията, никак не е било така лесно и добро. Но мужикът там от далечният Сибир изминава толкова хиляди километри не за имперски интереси, а за да помогне на брата своего, южният славянин, православният, за да не страда той. Разбира се, този човек, този воин е бил просветен от многото християнски и славянски комитети, които в Москва и навсякъде из Русия са разяснявали какво предстои. Те не са дошли просто така тук, а те са знаели, че трябва да воюват за свободата и за вярата. Че трябва да воюват срещу един фанатизъм, защото, както знаем, тогава в Истанбул, Константинопол, е било обявено джихад, т.е. неверниците да бъдат всички унищожени. И ние по-нататък виждаме фанатизмът, с който върви тази война, особено при изтреблението на българският народ. Всеки знае, всеки се учи и няма да е лошо ние да изучаваме и тази част от нашата история. Но, когато гледаме тези върхове, ние не можем да не споменем за един, който се казва генерал Столетов, Николай Григорьевич Столетов, 1834-1912 година. 43 годишен генерал-майор Столетов на 18 май 1877 година заедно с българското опълчение приема Самарското знаме, забележете, с образът на Света Богородица и от другата страна образите на светите братя Кирил и Методий. Зато и няма да има никаква грешка, ако в домовете си имаме копие от това знаме, било на книжка, било някак си, защото то дава лъчът на нашата свобода. От юли до месец ноември 1877 година той отбранява Шипченският проход. После участва в битката при Шейново, малко по-надолу, и от 1899 година е член на Държавният съвет при императора. Срещу кого се бие той? Кой тръгва насам? Сюлейман Паша. 1840-1892 година. През 1861 година Сюлейман Паша завършва военно училище в Истанбул. От втората половина на 1876 година командва турските войски в Босна и Херцеговина. От месец август 1877 година 37 годишният генерал Сюлейман Паша е прехвърлен в България, Стара Загора и Шипка, и ние знаем какво става тук. От края на септември до средата на декември 1877 година той е командващ източно-дунавската турска армия. После до февруари 1878 година, като главнокомандващ, през януари 1878 претърпява поражение при Пловдив, за което е осъден на 15 години затвор, но, разбира се, е помилван. Тук
Искам да спомена и за другата шипка. Защото тези данни съм ги извадил, за да знаем точно срещу кого са се борили нашите предци. Не случайни хора, а ерудирани, фанатизирани. И тази победа не е тук така лесно извоювана. И когато не успява през лятната си кампания Сулейман Паша, той минава през есента в гръб Твърдица, оттам еленските боеве, които Златарица, Марин, и там той е мислял да излезе на пътя Търново, оттам да хване тъй наречения тогава Митхат Паша път, за да стигне и в гръб да удари нашите освободители и така да се усвети освобождението на България. Много реално, много фанатично и много дързост и любов към победа е трябвало да имат нашите защитници. И другата шипка, затова я наричам другата, защото там при тези еленско-златарешките боеве се удържа победата. Не се разрешава на тези войски да преминат и да се съединят с Осман Паша. И фактически това решава една голяма част от войната. Затова всяка година на 5 декември в Елена правим възпоменание, а пък на 10 е денят освобождението на град Плевен. Защо? Защото тамошният също фанатизиран военачалник се казва Осман Нури Паша. Живял 1832 до 1900 година. Маршал от известният род Якджи Огуллар. 1852 година той завършва военна академия. Подавя въстанията в Крит 1861 година и едно такова в Йемен 1864 година. След като подавили сръбското въстание 1876 година, е произведен в Мушир маршал по техните наименования и начало на 17 000 корпус. 45 годишният тогава Осман Нури Паша с началник щаба Таалет Бей се укрепява при Плевен, устройвайки, забележете, на около Плевен артилерийски редути, едни от първите в световната практика примери за оперативно устройство на мощни земни укрепления. Поради угроза от глад, Осман Паша иска от върховното турско командване да се измъкне от Плевен, но получава отказ. На 9 декември 1877 година, отчаян, заедно с цялото турско население там, той прави опит за пробив, но, както знаем, е спрен от русите, ранен в крака и взет е в плен и слага оръжие, капитулирайки. Това разрешава окончателно и тази война. За това, че парализира основните руски сили цели 145 дни, Осман Паша е удостоен с титла Гази, т.е. победоносен, и до края на войната обаче той е в плен, отведен в град Харков, Русия, после освободен, върнал се в Константинопол и е назначен от султана Абдул Хамид II за обер-маршал, както го казват те, Мабейни Хумаюм Мишара, последствие става и на 4 пъти заема постът военен министър. Всичко това го казвам, за да имате понятие, сестри и братя, че тази война никак не е била случайна. И тя е нямала пред себе си просто така някои си, които не искат да воюват. Защото фанатизмът и джихата, забележете, и днес тази дума се чува, никак не са били незначителни. От друга страна, нашата освободителна армия, нашето опълчение, което тук дава своят голям принос, велик принос бих казал, то е съвсем малобройно. Цялата руска армия е почти два пъти по-малка от турската армия. Освен това е подкрепена от много други сили. Но вярата
Ето какво прави вярата. Но желанието да се освободи южният славянин, то надделява и благодарение на това ние и днес можем да се построим като свободна България. Затова няма лошо, когато не разрешаваме да има поробители. Те може да са и между нас. Те може да са в лицето на някои фирми, в лицето на някои организации, в лицето на нещо, което потиска брата нашего. И зато и никак не бива да бъдем търпими към всяко един, който посяга на демократичните устои на българина, защото българинът много добре знае какво е демокрация и много добре знае как да я защитава. Зато и молитвата ни трябва да бъде винаги за всеки, който помага на нашето отечество, дали в границите на страната ни или извън, за всеки, който с добро гледа на българинът, защото така ние, предразполагайки хората, ще можем да ги посрещаме тук, където всяка крачка е история, и тук ще можем да просвещаваме отново, както са го правили нашите деди. За да не продължаваме с времето, от все сърце, отечески, отново поздравявайки ви от името на Негово Светейшество, българският патриарх Неофит, преподавам Божието благословение на всеки дом, на вашите домове, на вашите чада, и нека той Божие благословение да ви съпътства през щастливото ви дълголетие, и да се замисляме, когато се отидем и няма там знаменце в нашия дом, да направим така, че да се снабдим и има или няма повод то да стои пред нашия дом. Да се знае, че тук е България и тук живее буден българин. Благословение Господне и милост да е над всички вас с дом и чада. Честит и благословен празник, многая и благая лета на отечество любезно България за много и благи години. Thank you.